Сърбите гласуват днес на предсрочни парламентарни избори, а в над 60 общини, включително Белград, има и местен вот. До предсрочните парламентарни избори се стигна след протестите «Сърбия срещу насилието», предизвикани от двете масови стрелби през месец май, при които бяха убити общо 18 души, включително 9 ученици. Право на глас имат 6 милиона и половина сръбски граждани. Те избират 250 депутати между 2800 кандидати от 18 листи. Според проучванията на общественото мнение, най-голяма подкрепа ще получи коалицията около партията на сръбския президент Александър Вучич, управляващата Сръбска прогресивна партия. След нея се нарежда Обединената проевропейска опозиция «Сърбия срещу насилието», която организираше протестите след масовите убийства. На трето място се очаква да бъде Социалистическата партия на Сърбия, досегашен участник в управлението. Шанс да прескочат прага от 3% за влизане в скупщината имат още три коалиции. Това са петите парламентарни избори, откакто Сръбската прогресивна партия пое управлението на страната през 2012 година, като 4 от тях са предсрочни. Последните бяха през месец април миналата година.